Тестване на лодка за захранка, зонда с GPS. Вечер. Клипчето е само за теста, защото лодката е чисто нова и искаме да разберем дали ще се справи в тъмната част с пускането на въртицата. Така, бай, брадър, пусни, отвори този бигел и включи дистанционното. Отваряй и включи дистанционното. Нагоре копчето включи. Така. Сложили сме захранката. Сега. Така. Сега натискаме трета точка. Да видим какво става. Лодката тръгва. Виждате. Има 120 метра до точката за пускане на въртицата. Виждате, нищо не се бара. Даже дистанционно да е на стойката сложено. И виждате, зелената светлина е лодката. Тя се върви изцяло сама. Защото точката е на 3 и сме натиснали тройката и тя си отива горката. Какво да прави? Зададена е командата. Мисля, че се справи. Могат да се изключат светлините, ето. Могат и да мигат. Но ние не сме браконьери. Затова оставяме със светната светлина. 60 метра. До точка 3. Да видим. Трябва да издаде сигнал, след което отваряме десния кош, отвъдцата е в десния кош и после и казваме зонда, ела тука. И тя се връща самичка. Майстора е Тони от Велико Търново. Най-добрия в България. Справя се отлично. Това е първата лодка, която аз лично тествам. И за този седмичен риболов съм доволен изцяло от нейните действия. Справя се просто отлично. Сега риболова е забранен нощно време, но от 1 април да се надяваме да го разрешат. Ето, вижте, 8 метра. Тя ще издаде сигнал. И натискаме само един път копчето. И после казваме зонда, ела тука. И тя си идва. През това време се оправяме въртицата, даже изключих и дистанционното. Икономичен режим сме включили. Икономичен режим е това. И виждате лодката, къде е синята светлина, отпред е синьо. Тръгва сама, аз си оправям въртицата, изобщо не барам. Дистанционното е изключено. То е на икономичен режим. И аз си оправям въртичката. Закачам си оттегача
И къде и гледаме къде се намира зонда. Вижте, тя е изключено дистанционно. Това е икономичен режим за пестене на батериите. Ето. Дистанционното е изключено. Вижте лодката. Изключвам това. Лодката върви, синята светлина. Ето. Къде е? Свети синьо. И се връща. Точка 1 е зададената команда. Разстояние 130 метра. С икономичен режим, дистанционното вижте, за пореден път, изобщо изцяло икономичен режим. А лодката се знае местото, защото Бат Милен е запаметил точка 1 на брега. И естествено тя ще ме слуша и ще се върне точно на запаметеното место. Виждате, вече е на 20 метра. Зонда Спорт, Тони, Велико Търново. Най-добрия, най-икономичната лодка. Ето виждате как сега ще дойде и точно под моите вързи ще спре. Къде е лодката? Вижте. Ето. Аз съм запаметил точно под моите вързи. И лодката е на брега. Живи и здрави и наслука от мен.